вечер! Добър вечер, дами и господа! Здравейте! Виждам хора ми махат. Надявам се, че сте се настанили удобно и че се чувствате добре. Добре дошли на сцената на City Stage. Добре дошли на Рацио. Днешната ни тема е изключително интересна. Ние не се захващаме често да правим теми за мозъка, но мислим да компенсираме това в следващите няколко месеца. Мозъкът, тази малка пихтиеста материя с тегло приблизително килограм и половина, която за всеки един от вас приблизителният размер, ако си допрете двата юмрука така, така ще разберете колко приблизително е голям вашият мозък. Тази сравнително дребна малка материя, която е близо 60% съставени от мазнини, не знам това колко е, доколко е здравословно, с всичките си 100 милиарда неврона отговаря за всичко, което ние сме. За всички емоции, които някога сме изпитвали, за всяка информация, която някога сме съхранили, за усещанията ни за болка, щастие, любов, носталгия. Важността на мозъка няма как да бъде подценена, защото това сме самите ние. И няма нито един аспект от човешкото мислене или нито една област от невронауките, която можем да подхванем, за която да не може да не се напише цяла библиотека и да не се открива още няколко пъти по толкова, но днес сме решили да се фокусираме конкретно върху паметта. Паметта, в крайна сметка, е нещото, което ни обославя. Без памет ни няма нас, без памет няма култура, без памет няма цивилизация, без памет няма личност, без памет няма и човечество. И макар и паметта да е така да присъства доста активно в популярната култура, могат да се видят много най-различни дискусии, могат да се видят най-различни интересни състояния, свързани с паметта, хора, които имат уникална памет, хора, които нямат никаква памет. Все пак сметнахме, че е добра идея да погледнем малко по-академично върху тази тема. И днес мисля, че сме направили един изключително добър подбор с нашите лектори. Като започваме с един млад човек, който в момента е последна година в специалност биология в биологическия факултет към Софийския университет, но е човек, който много се интересува от неврофизиология и специализира конкретно в областта на формирането на дълготрайни спомени, на ролята на съня в този процес. Изключително добре информиран млад човек, така бих казал, от нашата сфера, тъй като популяризацията на науката е нещо, с което той иска да се занимава, така че ще поговорим допълнително за това. Как ще протече днешното събитие? Ще чуем две лекции, приблизително по 30 минути всяка една от тях. Ще имаме кратка пауза между двете лекции. И в последствие ще седнем за една кратка дискусия с двамата ни гости, където ще имаме възможност да зададем вашите въпроси на сайта sli.do с хаштаг memory. Бъдете креативни, най-хубавите въпроси, които по преценка на лектора бъдат зададени на сцената, ще получат и по една малка дребна награда от нас. Така че слушайте внимателно и ако нещо ви изскочи в главата, моля ви да се логнете и да си пуснете въпрос, аз ще се постарая да го задам своевременно. Сега е нещо, за което сте дошли. Започваме първо с Богомил Пешев. Богомил, заповядай на сцената, моля за вашите аплодисменти. Благодаря. Усещам едно вълнение в себе си, така че ако имам някакви гласа ми, вибрации в гласа ми, простете ми, наистина. Много се радвам да ви видя, много се радвам, че има толкова много хора, които се интересуват от една тема, която е толкова близко до сърцето ми, а именно паметта. Паметта, какво можем да кажем за паметта? Тя е едно многообразие. Много е трудно да говорим за една единна паметова система. По-скоро в мозък има много такива. Какво ще се опитам да направя днес е да ви дам отговор на, или поне точки, от които може да започнете да си обяснявате две основни неща. Едното е какво се случва с цялата информация, която повсекидневно възприемаме, и другото е къде се формират спомените. Когато говорим за памет, трябва първо да направим едно разграничение. Паметта не е една система, както вече споменах, а по-скоро много различни, които си взаимодействат. Днес съм избрал да ви покажа
една система, която една класификация на паметта, която за първи път е представена от Ендъл Тувинг, канадски когнитивен учен, който виждате на иронично изобразен на тази корица на едно от популярните списания. Трябва да направя едно важно стъпление. Първо, можем да разграничим два типа памет според нейното времетраене. Краткотрайна памет, която може да трае от минута, от секунда до часове. И след това може да премине през редица процеси, за които ще стане дума по-късно, които да ни превърнат в дълготрайна. Тулвинг от своя страна различава два типа дълготрайна памет. Това са процедурната или имплицитна памет, която е свързана с всички наши умения, които имаме. Карането на колело, плуването, свирането на инструмент и декларативната памет. Декларативната памет от своя страна се състои от два подкласа. Това е семантичната памет. Или най-общо това е памета за факти. Като, например, пандите са родени и живеят в Китай. Столицата на Китай е Пекин или Беджинг. И когато всички тези факти за Китай се съчетаят, това формира една мрежа от познание, наречена схемата. Схема. Схемата е множественото. Схема. Това всъщност е нашата семантична памет или най-общо паметта ни, познанията ни за света около нас. Другата форма на декларативна памет е епизодичната памет. Или това е паметта за, както аз обичам да я наричам, трите къта. Като казвам трите къта, моля не го асоциирайте с някои престъпни политически организации. Става въпрос за какво, кога и къде. Общо взето, много хора наричат това нещо автобиографична памет, но в науката е по-скоро известна като епизодична. И това е паметта за събитията в пространството и времето. Важно уточнение. При животните, когато се опитваме да изследваме конкретни процеси, да кажем молекулярите или физиологичните процеси, които участват в формирането на спомените, използваме подобен тип, какъвто виждате на схемата, подобен тип тестове, поведенчески тестове. Много е важно да уточним, че при животните не можем да говорим за епизодична памет, както можем да говорим при хората. Защото ние имаме това уникално умение, което ни позволява във всеки един момент по наше собствено желание да преживеем епизод от нашето минало. Няма как да знаем дали животните имат това умение. При тях по-скоро ние разграничаваме контекстуална памет. Тоест, те пак могат да възпроизвеждат спомените за кога, къде и какво, но не могат да ги извличат сами. И както виждате, това е един тест, в който мишката се поставя в първата фаза на теста. Тя се запознава с средата. В втората фаза се поставят множество различни обекти, като мишките и лабораторните животни, които са животните, които използваме в изследванията, са изключително любопитни, отделят изключително много време да се запознаят с обектите. В третата фаза на теста разменяме предметите и можете да ви... Всъщност, установяваме, че мишката прекарва много по-дълго време да изучава обекта, който е в нова позиция, а не този, който е в оригинална. И по този начин ние можем да разсъдим, че животните имат някаква памет, някакъв спомен за какво се е случило преди в средата и каква е била предишната организация на обектите. Сега, всичко това класифицирахме паметта, имаме краткотрайна, имаме дълготрайна. Когато говоря за паметта тук нататък, ще се фокусирам единствено и само върху декларативната памет, т.е. върху паметта за факти и събития и ще се опитам да ви докажа, че всъщност това са две системи, които не са изолирани, а си взаимодействат помежду си. Но какво е паметта в мозък? Първи този въпрос си задава Рихард Земон, немски еволюционен биолог, който установил, че в времето, в което живее, става въпрос за началото на миналия век, всъщност хората нямали много научно разбиране за паметта. Използвали изключително много различни термини, които не описвали това, което той си представя, че се случва в мозъка по най-добрия начин. И затова създал една собствена теория. Тази собствена теория той създал и много свои термини. Един от тези термини е енграма. Енграмата е най-общо тези промени, които настъпват в мозъка, тези изменения, физиологични и молекулярни, които подпомагат запаметяването на информацията. Това, което трябва да уточним, е, че по времето на Земон не е имал технологиите, които имаме днес, и той не е можел да разбере с точност къде може да се намира паметта или какво точно представляват тези физиологични или молекулярни процеси.
Но най-общо взето тези процеси и помагат да вземете много елементи, които виждате, възприемате в околната среда, да ги асоциирате помежду им, защото ги виждате в конкретно пространство. Тази асоциация е всъщност контекста на един спомен, пространството и времето. И след това можете да запаметите конкретни събития, свързани с тези елементи и с този пространствен и времеви контекст. В случая виждате един пример за събития в офиса. Очевидно, повечето събития в офиса винаги са негативни, за жалост, както се показва. Но да, и в последствие вие имате този шанс, всеки път, когато се намирате в офиса, някой конкретен елемент от контекста в пространството да възстановите целият този спомен. Нещо не се оправям с техниката, но това е пословично за мен. Така, какво всъщност е енграмата от гледна точка на съвременната невробиология? Този въпрос първи си задал един канадски невропсихолог Доналд Хеп. Доналд Хеп изходи от мисълта, че за да разберем паметта, трябва първо да разберем биологията. И в своята книга «Организацията на поведението» всъщност предложи два много важни физиологични, биологични постулата. Първият постулат е, че всъщност спомените не са продукт на единични клетки. Спомените са продукт на синхронизираната работа на хилядите неврони в мозъка на конкретни места. Хиляди е малко, милионите, милиардите неврони в мозъка на конкретни места. Както виждате, схемата представя всъщност група клетки, малките сини или зелени неща, които виждате. Това са група клетки, които са активни всеки път, когато вие видите йода, независимо в кой контекст. Всеки път, когато видите йода, се активират. Всеки път, когато видите Дарт Вейдър, те се активират. И тези клетки взаимодействат помежду си и вие създавате една унифицирана репрезентация, да кажем, Star Wars. Сега, ако група клетки създават спомените, то очевидно тази група трябва да си комуникира помежду си. Как се случва тази комуникация? Всички, предполагам повечето часовете по биология, сте виждали графика на неврон, знаете, че имаме тяло на клетката, където се намира генетичния материал. Имаме един дълъг израстък, наречен аксон, с който комуникира клетката с други подобни на нея. Имаме множество малки къси израстъци, наречени дендрити, които възприемат информацията от съседни клетки. Но това, което пропускат да ни кажат повечето пъти учителите по биология, е, че тези дендрити са усеяни с едни малки израстъчета, които наричаме шипчета или будилчета. Сладко е. И всъщност именно там, където са разположени тези шипчета, се свързва с аксона на друг неврон и се формира този контакт. Да се върнем на Хеп, този канадски невропсихолог. Неговата идея била, че всеки път, когато някаква информация се запамети вследствие на някакъв стимул в околната среда, тези синапси се променят. Променят формата си и това подпомага активното възвръщане на спомена. Всеки път, когато ние възстановим даден спомен, тези променени вече синаптични контакти между различните клетки ще се активизират и ще имате възможността да използвате информацията. Така. Не можем да говорим за паметта без да минем през основните етапи в живота на един спомен. Разбира се, трябва да уточним, че всеки един спомен започва живота си като краткотраен. Този първи етап, краткотрайния етап в живота на един спомен, ние наричаме кодиране. Или най-общо по време на кодирането на един спомен започват тези промени в структурата на синаптичните контакти, за които говорихме преди малко. Те са свързани с промяна в скелета на тези малки израстъчета. Вследствие на това, когато това се случи, спомена трябва да бъде трансформиран от краткотраен в дълготраен. Този процес ние наричаме консолидация. Или той е свързан с синтез на белтъци, различни белтъци, които да подпомогнат тези промени, които са се случили по време на кодирането на спомена. И кодирането и консолидацията са всъщност двата етапа в формирането на спомена. Когато това се случи, спомена може да мине в една неактивна връзка, фаза, докато нещо в средата не ви подсети за него или вие сами не решите, че имате нужда от тази конкретна информация. Другите два етапа от живота на спомен, те са свързани по-скоро с използването на информацията. Първият се нарича извличане, повечето от вас може би са го чували на английски като recall, или това е нашата способност споменът от неактивна да мине в активна фаза.
Когато това се случи обаче, идва един много-много любопитен момент. Може би моя най-любим етап в живота на един спомен. Този етап се нарича реконсолидация. Това всъщност през онези протеини, които ние синтезирахме преди малко, за да затвърдим спомена, за да може той да се превърне от краткотраен в дълготраен, сега трябва да ги разпаднем. И споменът става много уязвим за забравяне. Уязвим на забравяне. И разбира се, логично е да се запитаме защо? Защо спомена става толкова чуплив? И всъщност, идеята е, че това е перфектният момент, в който вие може да актуализирате спомена, добавите нова информация към него. И това също се обновяването на спомена. Често с пъти се случва да използваме вече научена информация в нова среда. За да спести мозъка енергия, вместо да прави цял един нов спомен, той просто добавя нови синаптични връзки и след това отново ги стабилизира оригиналните и новите синаптични връзки и по този начин всъщност получавате една нова адаптирана форма на самия спомен. Така, без да ви отъкчавам повече с биохимия и физиология, искам вече да премина към малко по-интересната част за всеки или това, което всеки си задава, къде точно в мозъка всъщност ние формираме въпросните спомени. Първи този въпрос си запитал Карл Лашли. Карл Лашли е един канадски генетик и поведенчески биолог, който за първи път се заел да търси къде е локусът, къде е мястото в мозъка, където ние формираме тези спомени за контекст, за пространство, за събития в пространството. Разбира се, използвал моделни животни, които били мишки, обучил ги да минават през този лабиринт. И колкото пъти повече мишките били поставени в лабиринта, толкова по-бързо стигали до изхода. Когато животните не изпълнявали задачата, Лашли ги правил малки прерези. Много варварски звучи, но това са били първите методи. Доста невалидни днес, но това са били първите методи да търсим паметта в мозъка на животните. Правил много варварски малки разрезчета в кората на мозъка. Кората, защото смятам, че ако паметта е толкова уникална, то тя трябва да принадлежи на най-сложно устроената и уникална част на мозъка. Това била кората. И всъщност зелената графика ви показва различните места, на които той правил тези прерези. Това обаче, което се случило е, че той така и не можал да наруши способността на животните, когато се върнат в конкретния лабиринт, те да намерят изхода. След което Лашли заключва, че очевидно спомените нямат конкретна позиция в кората. Може би всъщност те са някакъв плод на синхронизираната функция на всички части на кората. Дали е бил съвсем прав, ще се опитам да ви убедя след малко, че има капка истина в това нещо. Но преди това трябва да кажа едно друго важно нещо. Това, което не можем да постигнем в науката с умения, с знания, с техника, накрая ни го донася късмет до голяма степен. И тази история, която ще ви разкажа сега, историята на Хенри Молайсън, е точно история за късмета за науката и нещастието на един човек. Хенри Молайсън е на 6 години претърпява изключително тежък инцидент с колело, който води до отключване на остри епилептични пристъпи. Докато стане зрял човек, пристъпите толкова много зачестили, че той вече не можел да води нормален живот. Най-лошото било, че всъщност пристъпите били фармакорезистентни, т.е. не можем да ги контролираме с конкретни медикаменти. По това време единствената надежда, която се явила пред семейството му, била предоставена от един хирург, неврохирург, Сковил, който си поставил за цел да направи една експериментална операция. Когато обаче операцията приключила, това, което установили е, че Хенри Молайсън, или пациента HM, както също може да го срещнете в литературата, страда от атероградна амнезия. Или това е неспособността да формираме нови спомени. Онзи процес на консолидирането, онзи процес, който говорихме преди малко, формирането на трансформацията на краткотрайната памет в дълготрайна, при него вече отсъствало. Затова тогава се взела да го изследва тази дама, невропсихоложката Бренда Милнер, която миналата година мисля, че стана на 101 или 2 години. Тази година, доколкото знам, се старя да я номинират за нова награда. Тя се взела да го изследва, използвайки редица такива невропсихологични методи, като този, който виждате, в който трябва да нарисува конкретна фигура,
само гледайки отражението в огледалото си, без да може да гледа в листа или движението на ръката си. И какво установили? Хенри нямал никакъв проблем да научава нови спомени за конкретни умения. Даже напротив, ставал все по-добър с всеки следващ опит. Но нямал никакви спомени за настоящето. Също така установили, че всъщност Хенри има спомени за миналото си от гледна точка на това, че конкретно събитие се е случило. Проблемът обаче е, че не можел да се сети къде точно и кога точно се е случило конкретното събитие. Тоест неговата памет за събитие била фрагментарна, била по-скоро семантична, отколкото епизодична. Нали, няма го този пъстър детайл, който всеки ни от нас изпитва, когато се сети за някакво много важно, много значимо събитие в миналото му. Какво всъщност от мозъка на Хенри липсвало? Това е така наречения медиален темпорален лоб. Или общо взето това е разположено между ушите ви и в сърцевината на мозъка ви. Там, където се срещат двете полукълба. Медиалният темпорален лоб е изграден от няколко структури. Две еволюционно по-стари, каквито са амигдалата, част от мозъка, която е изключително важна за социалното и емоционалното поведение при бозайниците, хипокампа, на който ще се спра след малко и ще ви кажа защо, парахипокампалната кора, това вече са по-еволюционно новите части, тези, които съдържат кора в името си, са еволюционно по-нови, това са парахипокампалната кора, перирамната кора и енторинамната кора. Сега, казах, че си спрем специално на хипокампа. Защо? Защото всеки човек, който се занимава с памета, ще ви каже, че хипокампа е звездата. Той е там, където се случва магията. Той е там, където обектите, пространството и времето, всичко това идва в едно общо, което ние възприемаме като спомен. Сега, има много, много интересно нещо в медиалния темпорален лоб, и то е как се разпределя информацията. Парахипокампалната кора, която говорихме преди малко, тя отговаря за информацията къде. Тя отговаря за информацията, която вие възприемате като пространство. Периралната кора е една много интересна част на медиалния темпорален луп, защото тя е мултисензорна. Тя отговаря за информацията какво. Тоест всичко свързано с едно обект или едно събитие. Цветове, мирис, допир, звук, всичко това, всички тези обекти, които ние възприемаме чрез различните сетивни системи, минават през тази периринална кора. И периринналната кора предава и парахипокампалната кора предават своята информация към друга част, енторинналната кора, която от своя страна все още е разделена на къде и какво. Всичко това отива в хипокамп. И там вече се смесва. Къде, какво, кога. Трите къта, за които споменахме преди малко, когато говорихме за епизодична памет. При Хенри Молайсен това го няма. Принципно имате по едно копие идентично в двете полукълба от всяка една от тези структури. При Хенри Молайсен ги няма в нито едно от тези две полукълба. Абсолютно невъзможност да формира нови спомени за пространство и време. И тук има един от най-любопитните моменти, един от любимите ми въпроси в памета. Ако се върнем пак на Хенри, Хенри все пак имал спомен, макар и фрагментарен, за това, което се случва в миналото. Това довело до разработването на един модел от един американски психиатър и невролог на име Лари Сквайер. Неговия модел най-общо има следната идея. Хипокампа е активен участник в формирането на спомените. Няма никакво съмнение в това нещо. В течение на времето обаче, хипокампа изпраща едни електрофизиологични сигнали към кората на мозъка. Предполагаме, че това се случва по време на сън и предполагаме, че това се случва по време на дълбок сън, което го прави още по-интересно и нямам търпение някой ден да се занимавам с него. Но когато изпраща тези сигнали, все едно хипокампа премества целият единен спомен за пространство и време в кората. И с течение на времето, това първоначално трасе, енграмата, която сме имали, паметовата следа енграма, която сме имали в хипокампа, тя спира да бъде активна и трасето, активният спомен остава в кората. Но ако се върнем обратно на Хенри, ще се сетим, че спомените, които той има за събитията на неговото минало, далеч не били толкова детайлни. Както вече споменахме, имал проблем да си спомня пространството и времето. Знава, че това събитие се е случило, но ако опитате кога и къде, няма начин да се сети.
Това е довело до създаването на контрамодел, модела за паметовата трансформация. Идеята е следната. Хипокампа пак е активен, формира спомен. Това преместване на информациите в кората на мозъка пак се случва по време на сън. Но това не води до деактивиране на спомена в хипокампа. Идеята е, че всъщност ние формираме две копия на един и същи спомен. Едното е това в кората, което е по-скоро семантиката, фактите. Другото е това, което остава в хипокампа, което е детайлите. И ако се замислите, утре, когато свърши цялото събитие, ще отидете при вашите колеги на работа и ще им разкажете, вчера бях на страхотно събитие, научих толкова много за паметта, лектора беше толкова симпатичен, толкова млад и свеж. След един месец, обаче, някой ще ви каже, има ново събитие на Решио за мозъка. И вие ще кажете, да, аз бях на предходното. И как беше? Памет, процеси, нещо, някакъв тип, говореше за клетки, на сцена, пелтечеше и така нататък. Тоест, този детайл, който ние имаме, лека по лека изчезва. И е много важно да се върнем пак на този процес на реконсолидация. Честото използване на един спомен ще удължи неговия живот. И вие ще можете да продължите да имате две копия. Едно детайлно и едно фрагментарно семантично. Но ако тази информация, която е свързана с детайлите, в последствие вече не ви е необходима и не я използвате честно, хипокампалното трасе ще се деактивира. Може би, защото подлежи на забравяне. И ще завърша с един експеримент, който тотално разби представите ни за това какво всъщност представлява този процес на изместване на паметта. Между другото, забравих да спомена, този процес ние наричаме системно консолидиране. Спомните си, че преди малко говорихме за процес на консолидиране, за стабилизирането на спомена с синтез на нов протеин. Това е друга форма на консолидиране или това е все едно еволюцията на един спомен. И този експеримент направо промени всичко, което знаем, поне на ниво животински изследвания, разбира се, на моделни животни. Това е експериментът на групата на Сесуму Тонегава, известен невробиолог, Нобелов лауреат, разбира се, не за невробиология, а за имунология, но това е друг въпрос. Те установили, че когато едно животно, когато е един плъх или една мишка, формира нов спомен, това се случва паралелно в хипокампа и в кората. Установили, че има активност, метаболитна активност и в хипокампа, и в кората. Виждате и третата структура, която е амигдалата, която всъщност трябва да ви подскаже, че става въпрос за някакъв спомен, свързан с конкретна емоция. Амигдалата контролира нашето поведение. Тези три структури били активни едновременно, когато формира спомена. На следващия ден поставили животното в същата ситуация и установили обаче, че само хипокампа и амигдалата са активни. Тоест, трасето в кората не е активно. Нищо не се случва там. С течение на времето обаче, установили, че хипокампа изпраща онези сигнали към кората, които споменахме, че сигурно се случва по време на сън до голяма степен. И след някъде около 30 дни установили, че всъщност онази активност в хипокампа вече я няма. Остава само трасето в кората и то може да бъде водещо. Това обаче не ни дава много отговори, защото едното нещо, което не са направили, е да сравнят дали тези две трасета, дали това в хипокампа и това в кората, са различни като качество. Дали едното наистина е много детайлно, а другото е много фрагментарно. И това е въпросът, който продължава да ни мъчи. Има ли разлика между спомена в хипокампа и спомена в кората? Това е нещо, което активно хората в момента изследват. Дали е възможно наистина да формираме две копия? И дали е възможно, в зависимост от динамиката на средата, да използваме конкретна копия? И ще завърша с това, ще ви оставя да разсъждавате сами. Недейте да бъдете подвластни на дадена теория. Искам да благодаря преди всичко, преди да предам думата на доктор Драгански, искам да благодаря на Рацио за това, че организираха това страхотно събитие. На всички вас, че дойдохте. На доктор Драгански, който аз съм изключително щастлив, че вие можете да видите
човек, който работи на толкова високо ниво в невронауките и да чуете, да се уверите, че има българи, които все още, макар и малко, се борят за цялото това нещо. На моят приятел Деян също искам да благодаря, защото той без него нямаше да съм тук днес. Мисля, че на Никола вече му благодарих, но Никола Кереков е човек, който се грижеше всичко да се случва по мед и масло и това е. Благодаря ви много и мерси за вниманието. Богомил, благодаря ти много. Някой да го почерпи едно питие. Сърцето ми скочи. Свобода иска. Добре, дами и господа, имаме около 12 минути почивка и след това ще се върнем да разговаряме с, аз ще го нарека, професор Драгански. Така че ще видим след малко.
Окей, дами и господа, надявам се да сте си взели по питие, да сте отпочинали малко. Продължаваме с професор Богдан Драгански. Тук ще се наложи да почета малко, тъй като има много за споделяне. Професор Драгански е невролог към катедрата по клинични невронауки към университетската болница в Лозана, Швейцария. В момента е директор по лабораторията по образна диагностика L-REN и също така се занимава с изследвания на мозъка чрез образна диагностика с ядрено-магнитен резонанс в University College Лондон и продължава изследователската си дейност в Института по човешка когниция и науки за мозъка в Института Макс Планк в Лайпциг, Германия. Дами и господа, аплодисменти за професор Драгански. Благодаря. Добър вечер. Нямаш нужда от аплодисменти, все пак нищо не съм свършил до сега. След като Богомил обясни всичко за паметта, аз май най-добре да седна така, да ви гледам как смилата цялата тая информация. Или пък ми да ви разкажа някои истории и да се надявам с тези истории да ви заинтригувам какво точно се случва в мозъка. И затова реших да започна така с някои лични истории. Това е една снимка, която съвсем случайно видях в една статия за събитията от началото на 90-те години. И ми се стори, че това момче долу в ляво, в профил, съм аз. Прилича си на мен, дори още по-сложно. Младото момче, който така с учуден поглед се обърнал към нас, е един мой съученик. Марти, той е ваш съсед, май. Но това е факт. Аз спомен за тая вечер нямам. Приличам и на Народното събрание, ходил съм на протести, ма... Тоест аз имам един проблем. Ако някой главен непрокурор реши да ми вземе имането и каже, бе, вие, господин Драгански, какво сте правили тая вечер? Нямам спомен, наистина. Тоест въпросът сега е да гледаме на паметта като една голяма библиотека пълна с книги или с снимки, които са факти, или е просто нещо, което ние всеки път си измисляме наново. Това, което Богомил обясни. Така че нека да видим как ще се развие тази история, просто защото беше много сложно да измисля някакво ведение, си мислих да продължа с личните истории. Така, това момче се казва Демис Хасабис. Отстрани има шах, защото той на 13 години вече има ELO 2300 и е супер гений в областта на шаха в Великобритания. Пред него има някакъв джойстик, защото той е всъщност един от първите колеги на Питър Молино в компанията Еликсир, която през 90-те години се занимава с създаване на стратегически игри. С Деми се запознах в Лондон, защото той дойде да направи научен проект, за да получи титлата PhD. И всъщност Демис е човекът, който създаде компанията DeepMind, която с помощта на софтуер, машината победи човека в играта Go, която се смята за по-комплексна дори от шаха. Той продаде компанията си на Google за 600 милиона и останалото, както виждате, история. Та. Демис, като започна проекта си, с какво се занимава? Той се занимава с памет. Тоест, ако искате да станете успешни и богати, занимавайте се с изучаване на паметта. По един или друг начин. Неговата история, поне в тази публикация, е да изследва пациенти с липсващ хипокампус в двете страни, нещо, което и също Богомил представи с този единствен пациент. И той всъщност се заинтересува тези хора, освен, че имат дефицит в областта на еди коя си памет от миналото, те могат ли въобще да си измислят някакви истории? И се оказва, че не могат. Тоест, тук виждате цялата тая амбивалентност на функцията, ако говорим за паметова функция, че не само спомена е важен за миналото, ами с него ние също си представяме и бъдещето.
Дали това ще са факти или не, и в двата случая явно е въпрос на шанс. Техниката, която Демис използваше за своите изследвания, която и аз използвам в сегашно време, е нещо, което вие го знаете от клиничната диагностика. Тая машина, то е ужасен тунел, като трябва човек да влезе вътре, бучи. Но ние използваме за наука. С нея може да се изследва структурата на мозък, както виждате с тези цветни спагети, да видим, нали, кои са връзките в мозъка, и с тях може да се изследва също и функцията на мозъка, кои са корелатите на нервна активност в мозък. Интересното е това, че тези неща не излизат от машината като снимки, които човек ги гледа и така казва, мисля, че това е по-голямо или по-малко. Ами това са данни, които се обработват от компютър, и естествено накрая с статистически методи ние успяваме да разберем дали нашата хипотеза е правилна или не. Така че мислете също за определени техники, те са полезни не само в клиниката, ами и за наука. И това е хубавото, че всъщност това е едно магнитно поле, от което няма нищо лошо за организма, може да се прави 10 пъти на ден, без въобще да имаме някакви последствия. Та, като решихме да говорим ние за хора така по една нишка, менторът на Демис Хасаби се казва Еленор Магуайър. Еленор Магуайър много беше заинтересована какво е това нещо хипокампус. Както виждате, това е една структура в мозъка, която Богомил описа. Името му идва от старогръцки, значи морско конче, и може да се убедите, че формата наистина е подобна. Та, Еленор Магуайър си каза, бе, добре де, ако ние преценим, че хипокампус е свързан с памет, и най-вече памет за пространство, навигация, и да видим дали в мозъка на шофьори на таксита този хипокампус няма да бъде по-различен. И ние говорим за 90-те години, когато из цял Лондон имаше едни хора на моторчета, които кръстосват улиците с една карта пред очите си и се опитват да запомнят имената на улиците и да знаят как да стигнат точка А до точка Б. Та, тя използва тая техника, която ви представих, изследва 30-тина шофьора на такси и вижда, че всъщност хората, в зависимост от това колко време са прекарали зад геврека, толкова по-голяма е структурата на техния хипокампус. Една прекрасна, както виждате, линия, толкова повече, колкото повече съм прекарал време в таксито, толкова по-голям е моя хипокампус. Това са тези двете петънца, които виждате в мозъка. След няколко години тя решава да повтори това изследване, и той път, вместо да сравнява таксиметровите шофьори с хора, които не са в тая област, решава да вземе втора група контролна, и това са шофьори на автобус. Девятката, само един маршрут напред-назад, и се оказва, че шофьорите на автобус нямат това оголемяване на тази структура в мозъка, т.е. говори се, нали, за някаква идея като пластичност. Колкото повече права нещо, толкова повече се оголемява. Съсно, дали това е свързано с интелект или не, е друг въпрос. Тъй, а това, което е важно наистина и се оказа в последните години достатъчно също интересно, за да даде Нобеловата награда на фамилията, бившата Мозер, Майбрит и Едвин Мозер, е откритието на клетки в точно този хипокампус, които кодират позицията ни в пространство. Т.е. нещо наистина като GPS в мозъка. И мозъка обича винаги да си прави и бекъп вариант, така че тук ние виждаме ни клетки, които при мишки, но и при хора също, като сме в една позиция в пространството, те са активни. И бекъпа тук е, че в една структура, която е пред хипокампуса, енториналната кора, има друг вид клетки, които се казват, да ги наречем, растерни клетки, които като в някаква координационна система по-грубо също ни показват къде сме. Те са разположени в една такава хексагонална
формация. И дори този, тази част от мозъка с този растър да е разрушена, както при те експерименти с мишки, които виждате, хипокампус успява да ни насочи. И това е един много известен тест, също така малко звучи студено, наречен е Морис Уотермейс тест, на името на Еди кой си. Мишки се пускат в едно басейнче. Ръба на басейна е толкова висок, че те не могат въобще да се ориентират какво има наоколо. Мишките ужасно мразят водата. Има само една платформа и трябва да стигнат до нея. И дори при разрушен растер на тяхната ентуринална кора, те малко повече трябва да плуват, но все пак намират тази платформа. Тоест ясно е, че по този начин мозъка е успял да си създаде и бекъп вариант, ако се разруши една част, да има втора, която да може да ни ориентира. Да се позанимае малко с този хипокампус. Ако човек го отреже напреко, той прилича на руло с мармалад. На английски му се казва дори Swiss roll, ма трябва да ви кажа, че в Швейцария швейцарско руло няма. Така че да го наречем руло с мармалад. И ако погледнем на хистологичния срез в ляво, мармалада е много важен. Тая черна линия, която е вътре, това се казва гирус дентатус, да речем запчатия гирус. Защо е толкова важен, той е мармалад? Ами защото в него се случва нещо, което аз, да речем като студент по медицина, още не знаех. Когато аз ходех на лекции, ако съм ходил, са ни казвали, за разлика от други тъкани, мозъкът е стабилна тъкан. Там нови клетки не се раждат, може само да губим клетки и толкова. Но една стара идея от 60-те години беше потвърдена 90-те години от един учен, наречен Фред Гейдж, който открива, че не само при мишки, плъхове и така нататък, но и при нас хората, точно там, където е мармалада, до края на живота ни се произвеждат нови нервни клетки. Тъй наречената неврогенеза. Много важно нещо. Това са тези червеникави клетки, които виждате из мармалада. Как го е доказал това? Има много изследвания. Той го е доказал с хора с терминална форма на рак, които ги моли, айде да ви дадем да ви инжектираме някаква субстанция, която само се приема от клетки, които се разделят. Хората, за жалост, умират скоро. Прави им се разрез на мозъка и се вижда наистина, че има новородени клетки там. Има също други методи, свързани тук с ядрените опити през 60-те години, с изотопи на карбон. Т.е. има достатъчно научна, емпирична информация, която показва, че това е факт. До края на живота си ние произвеждаме клетки. Някои виждат тези клетки като един потенциален фонтан на вечната младост. Т.е. това са нови клетки, които са като мънички деца, много любопитни, гледат насякъде и поемат. Естествено, в някакъв процес, при гризачите, това са към месец, месец и половина, те озряват, вкарват се в някакви мрежи и тая памет, тези нови възприятия, евентуално се консолидират, както ви обясни Богомил преди това. Добрата новина тук е, че виждате при гризачи, като те устаряват, това отива надолу, докато при нас хората е горе-долу една линийка, която си е права. Съвсем леко се смалява. Но това, което миналата година една група от Мадрид доказа, е, че за жалост при хора с деменция, тип Алцхаймер, този фонтан на вечната младост е на нула. Т.е. те не само губят клетки в точно тази част на мозъка, ами за жалост не могат и да генерират нови клетки. За какво е важна тази неврогенеза, докато сега говорим? И точно в мармалада пак се случва нещо, което е много важно за паметта. Ние от два обекта, сега говоря доста абстрактно, обект като нещо, което възприемаме визуално или не, може да открием дали се касае за същия обект
или за нещо, което е подобно, ама малко различно. И освен, че мога да направя тази разлика, знам и кой е контекста. Примера, който Богомил даде, нали, за някой говори и така нататък, ви утре може да ме видите. Абе, това момче на бара ли беше или беше на сцената? Но ако се спомните, нали, а, контекста беше еди кой си, той беше на сцената, това значи, че вие точно тази функция, която се казва pattern separation и която е функция на мармалада, е успешна. Успели сте да направите разликата между единия и другия, между Богомил и Богдан, верно, наблизо сме, но да сложите един и другия в контекста. Естествено, има и друга функция, която е в друга част пак на този хипокампус, която се казва pattern completion. Тогава е, когато от една сцена ни липсва някакъв детайл и ние не сме сигурни, нали, какъв е този детайл, но си го запълваме. Това се знае при хора с деменции или с различни там след алкохол и така нататък проблеми на паметта, те започват да конфабулират. Тоест те си измислят така да си допълват историите. Така че всичко това е свързано с този хипокампус и се предполага, че тази точно генерация на нови неврони е свързана с тая възможност ние да разделяме подобни ситуации, да кажем това беше едното и това беше другото. Човек се пита, айде сега, как може да ги усилим тези неща? Ами знаят се горе-долу от изследванията на Фред Гейдж и по-нататък, кои са факторите, които наистина ускоряват това производство на нови неврони и такива, които го губят. Физическа активност, спорт, супер. Нагоре. Странно защо също епилептични припадъци. От 6 до 10 кратно уголемяване на продукцията, увеличаване на продукцията на нови неврони. Това, което естествено е свързано с намаляване на тази активност, невродегенеративни заболявания, споменах, и депресия. Това е също свързано, може би, с тази за меланхоличната депресия, физическа инактивност и така нататък. Така че преценете си как може да направите нещо добро за мозъка си. И точно за да намерим тази връзка между епилептични припадъци, неврогенеза и памет, ние всъщност решихме да влезем в едно клинично изследване при хора с депресии, които се подлагат на тъй наречената електроконвулсивна терапия. Звучи, нали, отвратително, човек се сеща, Джак Никълсън, полет над кукавичък гнездо и така нататък, но всъщност е едно много ефикасно лечение, което въобще не изглежда така и не е толкова варварско, колкото си го представя човек. И такива хора ние ги молихме да влезат в тая машина, да им изследваме мозъка, преди, по време и след тази терапия. И виждате, ефекта е, че точно тази структура на мозъка, хипокампа, се оголемява, което ние интерпретирахме като един буст, едно оголемяване, едно увеличаване на производството на нервни клетки. Което естествено беше свързано с едно подобрение на клиничната им симптоматика. Сега, ако погледнем, до сега гледахме рулото с мармелад напреко, нека да го погледнем сега по дължина. Също е много интересно. Защо? Като видите така от към еволюционна гледна точка, от гризачи през нечовешки примати до нас хората, тази структура се е запазила, но от едно геврече симетрично, тя изведнъж става така по-удължена и предната част е много по-голяма от задната. Защо се пита човек? Има едно лесно обяснение, което е, имайки предвид връзките на хипокампуса с други части на мозъка, особено с тази думичка, която чухте от Богомил, амигдала, се води, че предната част е по-скоро тази, която е свързана с емоции, а задната част е по-скоро когнитивната част, която е свързана, нали, с този тип памет, за която говорим.
и с навигационни способности. Така, т.е. човек се пита, нали, станали ли сме наистина по-добри от мишките, от към емоционалната си страна, да видим. Интересното обаче е, че всъщност човек като се загледа в структурата, особено човешката на този хипокампус, по тази дължинна ост, се оказва, че тези клетки, за които говорих, които са специфични, нали, за място, в по-абстрактен смисъл на думата, в предната част са много по-груби, ако го преведем в метри, някъде към 10 метра диаметър, който кодират те, а като се движим по-назад, изведнъж детайла се увеличава и горе-долу стигаме до 1 метър пространство, което те кодират. Тоест имаме една градация на нивото на детайл, което се запаметява. Така че от към функция на мозъка, ако говорим така за погледа отдалече, за генерализирането на информация, предната част е тази, която наистина казва, аха, ако има асоциация А с Б, В с Г, Ш с Т и с Ю с Я, А ще бъде по-скоро асоциирана с В, отколкото с Я или с Т. Така че точно това, the big picture, така да се отдалечим, да погледнем, да генерализираме нещата, е по-скоро функция на тази предна част, а детайлите, за които никой не се интересува, са в задната част. Та това е толкова важно, защото аз досега говорих за пространствено картиране в хипокампуса, а модерните изследвания от последните 1-2 години показват, че всъщност ние вървим към едно картиране на когнитивни способности. Т.е. всичко, което ние може да вкараме в нашата геометрична система, да речем коли, колко са големи, какви са им моторите и така нататък, това всичко може да се кодира в хипокампуса, точно на този принцип, за който говорих, с растер първо и след това с нещо, което с различно ниво на детайлите по-нататъка може да се представи. И така, защото аз съм по-възрастен от Богомил, и аз си мислих, че младите са така по-революционери. Сега ще събора няколко тотема за вас. Той говореше за пациента Хенри, да го наречем по-френско Момо Лезон, въпреки че той е американец. И за факта, че от 57-ма година, след операцията, която неврохирурга му е направил, той става обект на изследвания, върху него се градят теории и така нататък. Също има втори човек, който се казва Кен Кохрейн, който също е познат с подобна история. Обаче, какво се оказва? Тези всички теории всъщност са изградени върху идеята на Сковил, на хирурга, който го оперирал, който е правил някакви чертежчета и решил, окей, аз съм изрязал голяма част от този хипокампус. След като умира обаче той, дава фамилията му, мозъка му на патолози, които го режат и изследват. И виждате тук неговия мозък, неговия хипокамп в зелено и отстрани хипокампуса на жена, съвсем нормална, без операции. Единствената разлика е това жълто петънце, което го няма при него, амигдала. Ако има въобще нещо отрязано от този хипокампус, това е минимално. Тоест въпросът е сега да се запитаме ние, добре де, 60 години плюс евентуално Нобелова награда да е жива и здрава Бренда Милнер, на какво се градат? След като всичко е било с тая презумпция, че му е изрязан него голяма част от тая структура, всъщност не е. Същата работа с другия човек, който така бихме го нарекли сега малко аутист, също много рисково поведение, кара някакви мотори, блъска се и си разбива главата, липсват му двата хипокампуса и на него също се градат теории и така нататък. И той умира по естествен път, и той дарява мозъка си за наука, реже се този мозък, вижда се, че тези хипокампуси ги няма, но се откриват още много други проблеми из целия му мозък, които никой не ги е предвидил, никой не го е помислил, така че пак имаме някакви теории, които се градат на неща, които не са толкова ясни. Нещо, което баба ми казваше,
преди да имам изпит, легни си. Тя казаше и още да си сложа учебниците под възглавницата, това го слагаха, ама не ми помогна много. Но съня е важен. Важен е за паметта, не само защото съня се смята като един процес, който е свързан с детоксификация на мозъка, независимо какво правим сега тая вечер, ами той е свързан и с консолидирането на паметта. Ето един прост пример. Хора се изследват да правят асоциация между позицията на една карта на този екран и някакво число. Тоест учат тук вляво, горе, с 7, 10 и така нататък. На част от тези хора, докато го учат това, обръщат картите и гледат, нали, коя карта, какво число е, им подават някаква миризма, ванилова, да кажем. Друга част от хората, като си легнат в две фази на съня, било тая хубава, така малко езотерична фаза, свързана с различни възприятия REM, Rapid Eye Movement, и друга, която е в по-дълбок сън, в тези две фази, пак на две групи, или им се дава миризма през едната фаза или другата, и след това тези хора ги тестват. Какво мислите става? Ами, тези, които са получили миризма по време на сън, в дълбоката фаза на сън, са тези, които най-добре са запаметили тези асоциации. Другите, които наяве са го получили това, или пък в тази REM фаза на съня, по-леката, нямат подобрение. Интересно. И пак виждате, пак с тази техника, точно в хипокампуса е, тук в този случай, увеличената нервна активност при хората, които по-добре запаметяват. Оттам нататък има наистина невероятни изследвания за ролята на съня, защото, както чухме, ние като заспим, всъщност, между префронталната кора, тази, която е зад челото ми, и този хипокампус, има един постоянен диалог. Тоест в една, как да го наречем, в един цикъл се въртат всички възприятия, които имаме ние от деня. И това е свързано, езика на тези структури с осцилации. Тоест с определена фреквенция, има честота, така на български, извинявайте, те си говорят една на друга. И има изследвания от лабораторията на Георги Бузаки, който всъщност при мишки, виждате това геврече пак, с един също горе-долу неинвазивен метод, казва се оптогенетика, успява да промени малко честотата на това взаимодействие и изведнъж увеличава неимоверно капацитета за памет на тези мишки. Тоест, не бих се учудил, ако след време го има и при нас това. Тъй. Времето минава, така че да направим една равносметка, какво разбрахме и какво не разбрахме за паметта. Първо, научихме, че има една структура, морското конче, плюс руло с мармалад и така нататък, което е важна структура, бих я нарекла порта на паметта, дверите на паметта. Богомил говореше за някакви следи, които се оставят. Всяка памет слага една резка тук на колана на този хипокампус. Други хора не са толкова убедени, че е така. Те си мислят по-скоро, че тези неща са временни. Всъщност се смята, че при нас хората ни трябват около 4 месеца един факт да се запамети. И всъщност веднъж запаметен на повърхността на мозъка, в мозъчната кора, ролята на този хипокампус е да ги структурира тези спомени. Тоест, ако някой ме пита, бе, там пред Народното събрание, какво правихте, аз ще се опитам, нали, да създам някаква сцена в главата си, но днеска тя ще бъде една, след две седмици ще бъде друга. Тоест, затова има също такива въпроси, особено в съдилища, сега ако следите, Харви Уайнстайн, с неговия процес, пита се добре при такива емоционално наситени моменти за жертвите му, доколко човек може да се осланя на това, което те казват или не.
Тоест, този хипокампус извлича спомените от кората и ги конструира по някакъв начин, който, дали ще е верен или не, само Господ знае. Това, което също ви разказах за неврогенезата, че може би са мънички деца, които запаметяват също, има друга теория, че всъщност това са по-скоро луди глави, пак деца, които разрушават всичко. Тоест, те са там, за да изтрият старите спомени, които или са консолидирани или не, за да направят място за нови спомени. Това, което също не разбрахме, е каква е интеракцията или взаимодействието между човека и околната му среда. В Лозана правим такива изследвания, защото имаме много данни, над 1500 мозъка на хора, които са минали през нашата лаборатория. И гледаме, да речем, близостта до паркове, дали има някакво влияние върху тяхната паметова функция. Има различни теории, същото се отнася и за шум уличен, също се отнася за нивото на слънчева светлина, дневна светлина, която влиза през прозорец. Всичко това се опитваме да го картираме и е нещо, което е наистина интересно и важно, за да разберем всъщност, ние не сме сами на този свят, има околна среда, има климат и тези неща се променят. Накрая, още един пример за това, какво може да разберем, като имаме много данни. Тук се връщам пак на моите лични познати от Лондон. Хюго Спирс е човека, който създаде една игра, казва се Sea Hero Quest, в която човек е на някаква лодка, не съм играл, мраза игри, и се опитва да се ориентира в пространство. Тоест, той за всеки играч, има вече над 4 милиона играчи, има един индекс, който казва, той се ориентира добре, той се ориентира не толкова добре. Извлича той 400 000 от тези играчи, от тези данни, които са от 38 страни. И вижда, че хората, които живеят на село, са с много по-добри навигационни способности от тези, които живеят в града. Обаче дилемата селото в града и града в селото не е толкова явна в Европа, колкото в Австралия и Америка. И това се дължи на градоустройствения план. Ако имаме град като Шикаго, 41 улица, 42, 43, много по-зле, не пращайте децата си там за тяхната навигационна способност, отколкото в, да речем, Румъния, Тимишоара, където дали си в селото или в града, все едно. Така. Накрая, какво да вземем за вкъщи, освен добри спомени? Аз се фокусира, естествено, само върху една структура, хипокампуса, но мозъка е всъщност една мрежа, един симфоничен оркестър, който свири. Не може да кажем, това е най-важната структура, това е по-маловажната. Има ужасни болести, свързани с загуба на клетки, деменции. Една от тях най-често е Алцхаймерова болест. Нещо, което винаги трябва да мислим, защото е нещо, което не е като мозъчен удар или пък раково заболяване, развива се много дълго време и е ужасно емоционално и за човека, и за околните. Но има надежда, помним, неврогенеза, правим спорт, спим добре и това ще ни спаси. И май съм на края на моята част. Благодаря ви много за вниманието. Богдан, благодаря ти много за интересната информация. Както каза една колежка, благодарим, че възбуди нашите неврони. Аз чак за малко да получа, ако позволиш, един лиазон в мозъка. Сега, дами и господа, имаме повече въпроси, отколкото съм свикнал или отколкото имам способността и оперативната памет да мога да боравя свободно с тях. Много от тях също така си и приличат. Ще се опитам да ги курирам максимално добре. Къде е Богомил? Богомил, заповядай на сцената също. Давай.
Така, първият въпрос, който обединява немалко въпроси, които са пуснати от публиката, но са и така, плотно чисто мой интерес, е до каква степен можем да говорим за граница на паметта и за капацитет на човешкия мозък да придобива нова информация и още повече да я възпроизвежда в последствие. Знаем немалко случаи, които са документирани исторически, че има такива хора. Сега състоянието, как се казва, някой от вас, ако иска, може да говорите. Хипертимизия. Хипертимизия, да. Можем ли да говорим за някакви така условни граници за това колко можем да запомним или колко може да запомни човешкият мозък? Аз? Добре. Ние сме различни, то това му е хубавото. Въпрос е, нали, в каква насока ще тръгнем, да кажем, нали, някой има супер памет. Естествено, има тези състезания мнемонични, които хората трябва да запомнат 100 числа за известно време, тестета карти, вале пика, не знам си какво. Тези неща се тренират. Има тъй наречения метод на Лосай, от локус, от място. Човек си представя познато за него място, вкъщи влизам, вдясно е банята, след това отивам в кухнята и така нататък. И като ги свържеш картите с твоята навигация в къщи, много лесно след това можеш да запомниш, окей, първо беше валето с пътя, след това беше каро десятка и така нататък. Така че това не ме възбужда. Има също други методи, естествено, но човек се пита, добре, за какво? Някой като знае числото пи до 120-то му число, с какво го прави това по-ценен? Така че оттам е въпроса, нали, какво точно тренираме и доколко го тренираме. Има такива също изследвания и мисли. Все пак технологията е стигнала до такава степен, че сложиш една, нали, супер леща в окото и можеш от тук да отсееш някой в Пловдив, ако имаш, нали, пушка, която става да правят такива неща. Или пък може да се сложи трета механична ръка, която аз обичам да жестикулирам. Държа си тук микрофон, бутилка вода и третата ръка може да ви маха, да ви говори някакви неща. Но обаче мозъка се пита човек, може ли това да го възприеме? Или трябва да се дръпне от друга функция, за да даде път на тази супер, нали, възможност? Аз бих казал, интересен въпрос, ама до сега няма идеи, че това, което е супер като памет, е нещо, което може да се трансферира и в други области на съзнанието. Особено имайки предвид, че в момента голяма част от паметта ни е екстернализирана в устройство и във всичко останало. Нали, да говорим за ползите за една такава свръхпамет, може би е излишно, но във всеки случай е впечатляващо. Но все пак сме виждали, че се постулира някъде, говори се за няколко терабайта памет. Доколко тези неща са много поп-сайенс, доколко има някаква наука за тези твърдения? Аз, ако позволиш, между другото, искам да се върна една крачка назад. И по-скоро да обърна внимание за вредата от прекалено подробната памет. От тази способност да запаметяваш неща, които не знаеш дали в бъдеще изобщо ще ти бъдат потребни. И всъщност става въпрос за един случай, описан от един руски психолог, Лурия. Моля да ми извините, не се сещам за името на конкретния пациент, но той имал способността да запаметява някакви огромни секвенции от числа, без никакъв проблем, запаметява всичко. И Лурия му дал все повече и повече и повече, докато един ден просто не казал, отказвам се, нали, не мога да намеря капацитета му. Той може да запамети всичко. Но пък решил да направи, да тества до каква степен паметта всъщност оформи останалата част от когнитивните ни процеси. И му дал числата от 1 до 10. Разбира се, въпросният пациент, никакъв проблем. Запаметява ги всичките. Тогава Лурия го пита, добре, нещо направи ли ти впечатление? В смисъл, не видя ли нещо, което да обединява цялата тази информация? А той всъщност не успял да разбере, че това са цифрите от 1 до 10 в последователност. Тоест, прекалено подробната памет
както и много пъти споменахме един разказ на Борхес, много чувам, че хората наистина се опитват да си обяснят паметта чрез него. В този разказ става въпрос за един човек, който вследствие на това, че пада от един кон, той спира да може да забравя. Откъде Борхес е бил толкова добре запознат с паметта, никой не знае. Смята се, че е бил много добре запознат с теориите на Уилям Джеймс, който е известен психолог, доктор и философ. Но героя на Лурия не можел да забравя, но и не можел да прави абстракции. И точно това е идеята на паметта според мен, да се постигне баланса между детайл и разбира се между това какво е потребно и непотребно. Така че една сръх памет не е задължително добро нещо. Да, в този смисъл нещата са малко като две противоположности. Свойството да забравяме е ключово в случая, за да можем ние да сме така функциониращи, адекватни човешки същества. Абсолютно, абсолютно. Да. И аз ако мога, извинявай, да добавя, нека да се разграничим от тая идея за паметта като някакъв архив. Защото като говориш ти за супер памет, точно това е всъщност, което емпирично е показано от науката. Хората с супер автобиографична памет, на 3 години си спомням Чичо Петко, как отида, еди къде си, еди какво си направил, са тези хора, при които фактите най-лесно могат да се променят, т.е. в един контекст е този спомен да ти го представят в една светлина и в друг контекст в друга. Т.е. идеята, че нямаме архив на факти, ами всеки път конструираме миналото или както разбрахме и бъдещето по някакви стечения на обстоятелствата, които не са много ясни за момент. Да. И пак повтарям, хората с супер памет са тези, при които най-лесно тази памет може да се промени. Okay. Когато говорим за промяна, споменахме и пластичност на мозъка и ти току-що спомена, имаме различни мнемонични средства, които ние можем да впрегнем, за да си подобрим паметта. Предполагам, че немалка част от хората тук се интересуват и от практически съвети за това как могат да подобрят паметта си, тъй като имаме директно въпроса, аз мога да го цитирам, защо помня цитати от Алф, докато ми е трудно да запомня страница по организационна психология за изпит. Та, има ли въпрос метод... на приоритет. Въпрос на приоритет. не го бях виждал от години, благодаря. Тук може би нали, ти каза въпрос на приоритет, въпрос и на контекст. Нещото, което също така добре известно сред широката публика и всеки един от нас го е живял по един или друг начин, е връзката между това как ние емоционално изживяваме дадена ситуация и това до каква степен ние запомняме в нейните детайли. Нека да поговорим малко и за това нещо. До каква степен емоцията влияе върху това как ние запомняме? Чудесно, да. Причината, поради която човек задава въпроса с Алф, е, че да не си спомня страницата за изпити по психология, може би защото психологията не му е твърде интересна, в крайна сметка. И това е причината, че всъщност всеки път, когато нещо е ново, нали, всички са чували за една молекула в мозъка, наречена допамин. Допамина, но той има много различни функции в мозъка, от това да контролира фините движения, но това, което е пряко свързано с паметта, е, че всъщност всеки път, когато нещо е ново, уникално, не сме го срещали преди, се отделя по-голямо количество допамин. И аз по-скоро бих, също така и когато нещо е силно емоционално, разбира се, и аз по-скоро бих нарекал тази молекула молекулата на любопитството. Защото има всъщност две системи. Имаше едно изследване, което излезе миналата година, което говори, че има две допаминови системи в мозъка, които имат две различни функции. Нали? Няма да споменаваме конкретни места в мозъка, но идеята е, че едното място секретира допамин тогава, когато ситуацията, която е около нас, е абсолютно нова. Никога не сме попадали в нея. А другата система секретира същия този допамин тогава, когато използваме старо познание в нов контекст. И всъщност този процес, за който говорих, реконсолидацията, допамина играе пряка роля в това той да направи спомена отново лабилен,
за да може да добавим нова информация към него. Така че, ако искаме, ако трябва да обобщим, за да запамети уважаемия зрител на страницата по психология, може би трябва да се опита да смени контекста, да е някъде на някакво ново място, за да стимулира тези допаминови... Да учи с колежка, примерно. Примерно. Много. Е, добре да е, като говориш така за този допамин, че е нещо много важно и приятно, защо новата мода в Силикон Вели е допаминова диета? Хора един ден седмицата не говорят, с други мълчат и така нататък. Тоест, каква е там идеята? Не знам, аз Силикон Вали съм го заклемил и нямам никаква представа. Гаже за първи път чувам за такова нещо. Нека не бъдем талибани, имат си някаква идея хората. Силно има. Всеки е глупав в нещо, включително и хората в Силиконовата долина. Но като говорим за връзката между емоция и спомен, тук има няколко въпроса, които са свързани с това какво е естеството на ситуацията и как сме изживяли. Знаем всички, че има спомени, които ние умишлено потискаме, доколко е умишлено, доколко не е умишлено, вече можем тук да дискутираме, но тук ти понеже спомена допамина, това е по същество положителна емоция. Какво става, когато говорим за негативни ситуации? И е ли това просто нещо, което е просто някаква история от популярната култура, или е действително е феномен, който науката е индексирала? Да. Ще разбия малко представи тук, защото в езика ни имат изключително много думи за емоции. Mm-hmm. Щастие, нещастие, страдание, гняв, ярост и така нататък. Mm-hmm. В мозък има два типа емоции, позитивна и негативна. И за двата типа емоции участва една молекула, наречена норепинефрин или норадреналин. Идеята е, че когато имаме нещо силно емоционално, като например този пример много го обичам, често го използвам, първата любов в училище, виждаме я, отделя се този норадреналин и ние запаметяваме този спомен, той остава с нас. За... Всяка черта от лицето ѝ. Да. Сега обаче, често пъти се случва, че първата любов къса с нас. Даже повечето пъти, даже може би за добро. И тогава обаче пак се отделя норадреналин. Не се отделя друга молекула, а именно пак се отделя този норадреналин, но в съвсем различно количество. И всъщност, изводът тук е, че независимо дали говорим за щастие или за някаква силно стресова ситуация, молекулата ще е една и съща. Количеството, което се секретира от мозъка, ще е различно. В малко количество норадреналин ще подобри нашите способности да запаметяваме конкретни събития. В огромни количества той тотално ще потисне способността ни да запаметяваме. Значи, все пак има неврофизиологични процеси, които ние сме измерили и знаем, че те предизвикват това потискане на спомени, за които говорим. Аз искам да кажа, че за мен има неврофизиологични процеси навсякъде. Въпросът е, че някои хора не биха се съгласили. Аз съм съгласен с това, което Богомил каза. Просто дали емоцията е позитивна или негативна, това няма значение за паметта. Тоест, ако е нещо, към което сме индиферентни, по-лошо го помним от нещо, което е свързано с позитивна или негативна емоция. Това е. А за това, което мисля, че може би се крие между редовете тук, е да се запитаме добре, лоши спомени, как може да ги изтрием? Тъй наречения post-traumatic stress disorder, каквото му се вика на български. Имаме и такъв конкретен въпрос, да. Там нещата не са много ясни. Първо в цялата тая сфера, аз съм невролог, не съм психиатър, но първо човек се пита, нали, има ли го това нещо. Естествено, всички сме преживели някакви грозни моменти в една или друга степен. Но доколко това може да се класифицира като нещо, което е, нали, болест, и след това се питаме дори как може да ги изтрием тези спомени. Има различни идеи. Пример, който дадах с електроконвулсивната терапия, защото там всъщност принципа е
ние причиняваме един епилептичен припадък на човека, както и след епилептичен припадък, има един момент на забравяне на това, което се е случило малко преди припадъка и няколко минути след. И хора използват също тази терапия, която, нали, споменах, електроконвулсивна терапия, не за да трият памет, но за да видят хората, които са подложени на тази терапия, как помнят и как забравят. И всъщност се оказва, дали е това свързано с този феномен на неврогенеза или не, не знам, но там също има един момент на забравяне. Mm-hmm. Тоест, а не идеята на всички ветерани и американски войници да им предложим да ги подложим на електрошокови удари, но идеята, че има нещо свързано пак с хипокампуса и с функцията му, което е не само свързано с запомнянето, ами с активното забравяне. Въпросът е, нали, как точно тези спомени да изтрием неприятните, а първата любов, дето ръждане хваща, да я запомня. Да. Тук имаме един въпрос с, бих казал, с леко корпоративна нотка. Така, ако предната част на хипокампа е отговорна за емоциите и за голямата картина, означава ли това, че ако имаме тази каузална връзка, означава ли това, че хората, които са по-малко емоционални, не виждат голямата картина? Ти знаеш. Трябва да помисля аз. Ами, аз съм по-скоро запознат с животинската литература и там няма много такива корпоративни ситуации. За жалост. Но трябва да отчетем факта, че това, което доктор Драгански каза по време на презентацията си, тази предна част, антериорна, задна част, постериорна, и при животните това са вертрално и дорзално, няма значение. Всъщност, дали това не са някакви две различни структури? Никой не е казал, че трябва да са унифицирани. Нали? Те имат сходна подредба, нали, като клетки, но съвсем различна електрофизиология, съвсем различни са сигналите вътре, съвсем много по-различна е тази пластичност, която споменах. Доколкото имам някаква спомен за конкретни изследвания, се сочи, че при задната част на хипокампа, тази, която е конкретно свързана с детайлите, там този процес на промяна в клетката е много по-бърз. Другата част, в предната част, в антериорната част, там е много по-бавен. Това изобщо не отговаря на въпрос на човека за емоциите. Но мога да заключа, че всъщност това е свързано с това, че тези части на хипокампа получават сигнали от различни места. И да, ако човека, за който говорим в примера, е социопат, да, очевидно ще наблюдаваме някакви промени с начина, по който емоцията се организира там. Аз така като човек на възраст бих казал мъдро, че не всичко е черно и бяло в този живот. И както Богомил спомена, за електрофизиологията това е вярно, също за различни генетични там истории в хипокампуса. Но аз повече съм склонен да вярвам, че няма черно и бяло, ми има някакви нюанси на сиво между двете екстремни положения. Така че ние, аз съвсем, нали, ги упростих нещата и казах отпред е това, отзад е това, но всъщност ние говорим за едни градиенти, за едни нюанси и все пак нещата толкова, за да работи ефикасно мозъка, са синхронизирани и ефективни, че така да си представим мозъка като много чекмеджета, от които някой хомункулус вади информация, смесва я, хвърля наляво и надясно, не става. Тоест, идеята е добра, нали, човек да се запита, ако това е така, това, но не става. По-сложни сме. Дежавю. Нека да поговорим за това. Знаете си, че ще дойде. Задължително. Това е въпросът, който е с най-много гласове в момента. За да го цитирам директно, тъй като аз не го разбирам достатъчно добре, но да, има грешка в матрицата. Споменахте, че един спомен има два варианта на помнене, подробен и не толкова. Дежавюто може ли да се класифицира като част от този вид спомен? Значи, нека отчетем, че споменахме, че мислим, че има два варианта на спомен. Няма отговор ясен. Между другото, когато бях в Англия, учих там една година, имаше една моя колежка в департамента по нейросайенс. И тя
Ми сподели веднъж, че всъщност се е записала да учи neuroscience, само за да разбере какво точно се случва по време на дежавюто. И се оказа, че така и не можа да го разбере, просто защото никой не знае какво е точно дежавюто. Но има една, мисля, че един френски екип, който се... Да, в Гренобъл. В Гренобъл, да. Който мисли, че говореше, ако си спомните, доктор Драгански спомена, че ознази запчатия гирус, онова място, което е с рулото, с новите неврони. Мармалада. Мармалада, да, мармалада с новите неврони. Той има тази способност да разграничава спомени, които много си приличат. Тази част на хипокампа, която е пряко залепена за него, има способността от единични малки обекти в пространството да връща целия спомен. И всъщност има някаква хипотеза, че дежавюто е грешка в пътя, на информацията, която снабдява хипокамп. И тази, която е нова и трябва да бъде добре разграничена, попада по-скоро в мястото, което отговаря за извличането на спомена. И точно това всъщност се смята, че е биологичният механизъм за дежавюто. Рулотата пресечка. Да. Аз нямам мнение. Хем знаех, че ще дойде това въпрос, но сега не искам да се занимавам с така. Аз си мисля, че това, което ти каза, е правилно, може да е някакъв такъв грешка във връзките, но може човек да си го представи като това, за което говорихме, че всъщност ние си конструираме винаги било то спомени, било то идеи за бъдещето на момента. Събираме някакви информации от различни части на мозъка и правим някаква конструкция на сцена и казваме, ми това ще бъде. Така че аз си мисля, че може би дежавю е нещо, което аз виждам и си мисля, че съм го видял, но всъщност такъв факт в миналото ми няма. Кой може да го провери? Така че това е интересно, защото има такива феномени също в клиниката. Сега да дам един друг пример. Казва му се... Иво, помогни ми. Май се казва на български транзитивна глобална амнезия. Нещо, което може... Глобална амнезия? Не, транзитивна, защото идва и си минава. Да, да. И това е нещо, което е много типично. Хората, млади, стари, идват в клиниката и постоянно повтарят един въпрос. Абе, какво направих аз последните 2-3 часа? Какво направих? И наистина, просто веднъж да го е видял човек, след това винаги ще познае тая диагноза. И това е един феномен, в който наистина филма е скъсан за час, два, три, четири. Хората правят много комплексни също дейности, отиват, карат кола напред, назад, но в един момент нямат никакъв спомен, ама никакъв спомен за това време. Човек, ако им направи такъв ядромагнитен резонансен томограф, най-добре 2 дни след като се е случило това, се вижда в частта от ролото с мармалад, не мармалада, ми тестото, едни мънички такива дефицити, които са свързани с липса на кислород, които след 2 дни изчезват. Тоест, това нещо човек може да си го представи като един малък мозъчен удар, ама не е така, защото мозъчен удар пък не изчезват следите от мозъка, но нещо се случва там, нали, на клетъчно ниво. Малко клетките не успяват да получат достатъчно кислород. Филма е срязан за 2-3 часа и след това всичко си е наред. Случва се веднъж живота най-често. И оттам нататък аз си мисля, че такива моменти, ако човек наистина се интересува, както е с този колег, той е англичанин всъщност, но работи в Гренобъл, тогава наистина е хубаво човек да събере тези неща и да ги изследва. Ще дам друг пример, защото аз обичам да говоря. Това е също за сомнамбули. Няма нищо общо с памет, но има такива случаи също и в литературата, разнасяни нагоре-надолу. Млад човек, женен с деца, някъде из щата Невада, в един момент през нощта взима кола, отива при родителите на майка си на 50-60 мили от този град, в който той живее и ги убива и двамата. Връща се, ляга си да спи
и продължава да си живее. Естествено го хващат и да ви кажа на финала, оказва се, че той е всъщност сомнамбул. Тоест, нищо лошо не е, мразил тъща си и така нататък. Ами просто в съня си не е, нали, богати адвокат, т.е. богато семейство с добри адвокати, които са го измъкнали, но истина се оказва, че той има проблем на съня с такова разстройство, свързано с сомнамбулизъм или както го наречем, което наистина го вади от нормалната сфера и го кара да го прави това нещо. Колко удобно. Удобно. Конкретен въпрос към теб, откъде си купи тази яка риза? Въпрос от анонимен. Не помня. Ако се срещате за пациента HM, аз го казах. Исках да кажа, ако се срещате за пациента Хенри Муайсън, събирате двете първи букви и ще разберете откъде съм си купил ризата, но... Да. Браво. Добре, вече дуализма е така в канала на историята. Ясно е, че ние сме нашият мозък. Ясно е, че има пряка връзка между това как работят телата ни, как работи мозъка ни, че всичко е една система. Можем ли да говорим за, имайки предвид тази връзка между тяло и мозък, има ли техники или начини, по които ние да освояваме по-добре спомени, докато се движим? Конкретният въпрос е, аз мога ли да запомня нещо по-добре, докато подскачам на един крак? На кой? На леви или на десни? Въпросът е следния. Правени ли са изследвания, дали има връзка между двете неща? Сега ти каза конкретно, че спорта със сигурност помага. Да. Но конкретно за усвояването на дадена информация, докато аз съм примерно на някаква пътечка или докато стоя спокойно и слушам внимателно, има ли подобни, да, изследвания? Има подобни изследвания. Карат особено възрастни хора да учат някаква информация. Една част от тези хора го учат на чин, друга част се качват на някакви велосипеди и ги учат тези информации. Естествено, толкова сме различни един от друг, че за жалост ефект, като се погледне в групата, няма. Mm-hmm. Тоест идеята е винаги чрез този феномен, че спорт и физическата активност увеличават продукцията на нови нервни клетки в мозъка, да приемем, че учим по-добре, но това не е доказано. Нещо да искаш да допълниш ли си? Аз винаги искам да допълня само едно нещо. Спете добре. Това е цялото нещо. Между другото, разбрах, че чрез вас хората може да си купат една книга на един мой детски идол, Мати Уилсън. Книгата се казва Why We Sleep. И той там много красиво обяснява някои от първите изследвания, които е провел в кариерата си, които показват, че всъщност по какъв начин съня може да повлияе паметта и какви според него биха могли да бъдат механизмите. Така че горещо я препоръчвам тази книга, ако някой има времето, страхотно. Окей. Съня е основното нещо, което знаем, че със сигурност работи. За да я заключим темата, нали така? Аз за мен лично работи. Нали, не можем да направим така една генерализация, че работи за всеки, защото да, това е книгата. Защото хората имат много различен цикъл на съня. Mm-hmm. Има хора, които спят 4 часа и на следващия ден са перфектни. Има хора като мене, които спят по 12 и на следващия ден трудно си организират деня. Да, ма все пак това са две различни неща. Днеска някой опит дали кафето помагало. Все пак в така общо погледнато възприятието на информация имаме една част, която е свързана с внимание, фокус, която е по-скоро функция тук на предната част на мозъка, преди информацията стигне, нали, до този хипокампус и така нататък, за да бъде вече през тези двери вкарана в някакви потоци, които биха останали или не в мозъка. Така че съня е важен, за да сме отпочинали, да сме фокусирани върху нещо, да възприемем някаква информация, защото ние ако не я възприемем, тя... Естествено, че няма да влезе, но това е наистина нещо, което се знае много добре. Той е постоянен диалог между тази част от мозъка, префронталната кора,
и хипокампуса. Както споменах, това са цикли, в които тези впечатления, които сме ги преживели, се въртат съвсем недостижимо до нашето съзнание. Само през нощта. И това е малко странно, защото човек си се пита, добре де, като съня е толкова важен за паметта, защо точно обратното се случва през деня? Като се събудим, от време на време се сещаме за нашите сънища, какво сме сънували вечерта, но ако не го запишем това нещо, през деня изчезва този спомен. Тоест, защо тая фония, която нали, ни вкарва спомени през нощта, се обръща точно обратно и изцежда това, което ние имаме като спомен от съня си. Нали? Сещаме се от време, но опитайте се. Разправяме го на познатие, вчера какво сънувах, смешно и така нататък. Не се смеш, Джоан. Но ако не го запишем, ще го забравим. Да. Сега ще си позволя един малко, бих казал, езотеричен въпрос, тъй като говорим за хипноза в случая. Така, въпросът е, какво се случва при процес на хипноза с паметта, при положение, че спомените ни не се изменят? Сега, въпросът така е постулиран, но нека да поговорим, за да използвам възможността, тъй като нали, вие сте хора, които се занимават с материята, директно да го задам въпроса. Е ли хипнозата нещо? Има ли, или не? Има ли почитатели на Фройд в публиката? Вероятно. Да, ами защото доколкото имам някакви познания по темата Фройд е един от първите хора, които се опитват ефикасно да използват хипнозата в клиничната си практика. Заедно това всъщност го разработва с един друг невролог Шарко, мисля, че ако не се лъжа в Париж. И нищо не става, реално. Нищо не става. Нищо не става. Аз пак от позицията на възраст. Страхотна история. Да. Но идеята ми е, ако има фенове на Фройд, не ми се сърдят. От позицията на възраст, човек се учи малко да бъде по-така не радикален, което не е толкова хубаво, да? Но всъщност понякога работи. Имам една колежка, която се занимава точно с това, по много такъв сериозен научен начин. И това, което човек вижда е, че наистина при определени пациенти, като има нужда от малка някаква интервенция, където нали, трябва да се боцкат някакви локални анестетични вещества, човек с мандалцето, като ги приспи хората, много по-добре успява да поне болка да възприемат. Хипноза вече от към връзка с памет, там наистина съм абсолютно съгласен с Богомил, не става нищо. Но има примери, в които аз си мисля, че човек така не бива да е със затворени очи към тези по-езотерични неща, защото работи понякога, наистина. Въпрос е, нали, кой го прави това, как го прави, защо го прави, но аз си мисля поне в областта, за която знам, т.е. възприятието на болка, било то болка сега или хронична, помага. Ако си намерите специалист, помага. Аз мога да го заключа въпроса за хипнозата и паметта последния начин. Ако хипнозата помагаше на паметта, аз никога нямаше да забравям да изхвърлям кукла с къщи. Защото всяка вечер, когато си легна, жена ме хипнотизира и показва всеки път, изхвърли кукла на сутринта, изхвърли кукла на сутринта, изхвърли го, аз успивам и на следващия ден пак не го хвърлям, така че очевидно хипнозата не работи. Първо трябва да се стегнеш. Много хора ще се обединят около това. Не, да. Това са важни неща. Но сега за да продължим темата за хипнозата, знаем немалко случаи, в които имаме имплантирани спомени, включително и скандални случаи, в които хора биват убеждавани, че те нали, като деца са им се случвали някакви ужасни неща, хора са отивали на съд за това нещо. Дотолкова доколкото сме видели, че това е възможно на някой да му се имплантира някакъв спомен, възможно ли ние да го направим сами за себе си? Да си създадем изкуствен спомен?
Еми, ние го правим постоянно. Всеки измисляме си неща. Си се мисли за много уникален и прекрасен човек и естествено трябва да си създадем някаква рамка. Това го правим като седнем на чашка. Една и съща история се разпраза десети път, ма всеки път тя бива украсена с други неща. Няма нужда от хипноза за това нещо. Но въпросът е, нали, доколко тези неща са меродавни от социална гледна точка. Нали, доколко това нещо, нали, това мнение за нас, за това как си променяме историята, дали го правим това съзнателно или не, как това влияе на околните. Но това, което ти каза, това е важно и пак ще се върна към тая психоложка Елизабет Лофтус, която сега е привлечена в процеса на Харви Уайнстайн. Тя е всъщност извикана от адвокатите на Харви и на въпроса на ответната страна, тя като каква се явява там, като свидетел или като експерт, тя отговаря ми забравих. Тоест, идеята е наистина, че спомена е нещо, което ние конструираме, не е факт. Това е нещо, което за мен този спомен е един, за теб е друг от тази вечер, за вас е различен. И колкото повече го разправяме, толкова по-различни варианти ще имаме. Един въпрос, който е много популярен в днешно време, той се отнася до така психоактивните субстанции. Знаем, чували сме немалко истории, хора, които вземат дали псилоцибин или някаква друга субстанция и си спомнят как са се родили, нали, непосредствения момент и прочие неща, имат способността да реколват така изключително далечни спомени. Доколко отново подобни твърдения се наблюдават в някаква форма на клинични изследвания и изобщо каква е връзката, какво е взаимодействието между тези субстанции и дали говорим за лечение на паметта, дали говорим за лечение на конкретни заболявания или пък за конкретни ситуации, в които просто искаме да си спомним нещо. Не употребяваме, нали? Това, което се знае по-скоро в областта на психиатрията при депресии, беше мода, вече сега се взе като сериозна така област на изследвания. Пак идва от Америка всичко, затова микродозиране на LSD, което явно помага при различни депресии. Има колеги в Лондон, King's College, които се занимават с много сериозна наука, точно свързана с тези психоактивни субстанции, как точно те помагат. Ясно е, че наистина се изкривява действителността по някакъв начин. Това те, които са взимали от вас такъв тип наркотици, знаят, променят се геометрия, изведнъж виждаме някакви чудовища и така нататък, или приятни неща. Но явно се отключват тези двери пак на паметта и тази структура или взима някакви факти, които съществуват, или пък си конструира някакви факти. Тоест това да се усета аз в утробата на мама може да е нещо, което е приятно за мен, ама дали е факт или не, не знаем. Но е ясно, че това е пак химия все пак. Mm-hmm. Това, което спомена Богомил, било то норадреналин, допамин и така нататък, ние с тези всички наркотици променяме някакъв баланс и в определени случаи това някой им помага, което е супер. Въпрос е, нали, как да знаем на кой ще му помогне, а на кого ще навреди. Сега не съм аз тук чичко полицай, който ще ви каже, нали, деца, не взимайте такива субстанции. Видях, че има малко дете там някъде. Знае се, да речем, дори за нещо, което според мен е по-скоро несилен наркотик, тревата, че това е нещо, ако човек има някаква предиспозиция към психиатрично заболяване, тип шизофрения, това го отключва. Тоест, аз ако ми е писано, нали, тривиално да се разболея на 30 години от шизофрения,
Изпушвам един джойнт на 17 и от тогава имам тази. Тоест, това не е причина и връзка, ами просто с такива уж леки субстанции, размествайки баланс при генетично или какво си там, при такава предиспозиция, аз мога да отключа едно заболяване. И нещо искаш ли да добавиш по темата? Консумираш ли неща? Не, ще, не, не ще пробвам с илоцибина преди държавния изпит, да видим дали ще се подобри. Иначе има доста информация, обаче не искам да изгоня хората, като почна да говоря за рецептори. Нали? Така че по-добре минем към следващия въпрос. Окей, а той... Хомър за втори път. Добре, господа, понеже... Имаме безкрайно количество въпроси и отново предварително се извинявам на онези от вас, за които не съм могъл да задам въпроса, но все пак да ви попитам, има ли някой въпрос, който конкретно да ви хареса много, тъй като имаме хора, за които трябва да наградим. За наградете човека, който ми хареса ризата, задължително. Това е, че... конкретен въпрос, който ми хареса, кой беше този въпрос за... Първият въпрос, който беше за допамина, когато говорихме за допамина? За емоциите и за... Да, това е събирателен въпрос от около 20 въпроса, нямаме толкова награди. Така че не знам как да отговоря. Аз лично си избирам въпроса за Алфа, тъй като беше чудесно начало, така че искам да призова Ваню, така да само нарекли си Ваню, да заповяда тук на първата маса да си вземе наградата. Ето го Ваню, заповядай. Получаваш мък и билет за следващото ни събитие, което е свързано с мозъка. Същата награда получавате следващите двама. Нещо друго, господа, което да ви хареса като въпрос? На мен ми хареса този провокативен въпрос за емоционалната част на хипокампуса и така глобалното виждане на нещата. Този така наречения корпоративен въпрос. Да. Добре, ами този човек е анонимен. Нека човека, който зададе въпроса за... емоциите и за това дали хората, които са по-малко емоционални, не виждат голямата картина, също да заповяда на масата. И последно предложение от вас, господа. Аз не мога да поема така отговорност, оставя ми на Бога. Наркотиците. Наркотиците. Окей, наркотиците беше най-накрая човека се усмели. Я да видим сега. Те са пак са двама, може да се каже, нека да е човекът, който се е кръстил А. Креативно. Човекът, който се е кръстила, отново да заповяда на първата маса. Господа, на вас искам да ви благодаря за това участие. Желая ти успех в твоята изследователска работа. Ще ти пусна няколко линка за няколко хубави игри, тук ви ще си променил мнението. На тебе ти желая също успех да изхвърляш буклука. Господа, благодаря ви много. Така и преди да ви пожелая хубава вечер, да ви кажа няколко неща за следващите събития, които ни предстоят. На 18 февруари имаме събитие за астрофотография с един фантастичен човек, Ганчо Ганчев, който е астроном и се занимава и с астрофотография. Ако искате да видите разкошни снимки на небето и едновременно с това да научите и някои по-практически неща, в случай, че това е тема, която ви интересува, заповядайте отново на тази сцена на 18 февруари от 19 часа. Следващото ни събитие отново е свързано с мозъка. Ще разговаряме с професор Матю Коп, който е от университета в Манчестър. Той е написал една разкошна книга The Idea of the Brain, където прави исторически преглед на това какво ние знаем за мозъка и как сме го научили. Така че ако темата ви интересува, заповядайте отново на 24 май. Да, билетите почти се свършили, така че моля да си купите билети. И като говориме за билети... Като говорим за билети, все още имаме така наречените рациопасове. За 79 лева получавате достъп до всичките ни платени събития, включително и двете ни големи събития, които организираме два пъти годишно. Рацио Пролет и Рацио Есен. Офертата все още важи, така че ако ви харесва това, което правим, така можете и да ни подкрепите. И като говорим за подкрепа, преди подкрепата да си говорим за малко за разговори, ако ви е харесало как е преминал разговорът ни с нашите двама гости и искате да чуете малко повече за наука и ако слушате подкасти, имаме си подкаст, където разговаряме или се стараем с всички наши гости и с хора, които все още не са ни гостували, така че ако слушате подкасти, може да ни чуете допълнително и там.
и с огромни благодарности към всички хора, които са отделили по левче за популяризацията на науката в България. Ако и вие сте от тези хора и искате да си изберете кауза, ако все още нямате такава, ние сме една хубава кауза. Patreon.com/RatioBG. Стана късно. Това са всички хора, които са ни подкрепили. Надявам се някои от тях да са тук. Благодарим на тях. Благодаря ви и на вас, че бяхте с нас. Желая ви хубава вечер и до следващия път. Мерси.